Здравейте на всички, аз съм Наксо България. Добро утро на всички. В момента часа е 9:50, 10 без 10 минути. Ставам, оправям се леглото, оправям съм леглото. И ще ходя да ще знаете ли видеото май петак? Знаете ли видеото един видеоклип май петак? Майко, тази музика ми пребива ушите. Ако се чуете коя песента, ще има долу в описанието. Долу! Малко по-горе от описанието на бутонга видеото. Добре, днес, нали, ще ходим на рожден ден от 5 следобед на Виви, нали знаете Виви, правилно сме май петак за Виви, от 5 часа следобед до 9 часа часа. Обикновено рожден ден. И така. Разбира се, нищо по-конкретно от това. И това ще е за... Ако ви вие в момента оставате и ме гледате на живо, няма как да ме гледате на живо, разбира се. Колкото ми са на думите, личещи момента ставам. Забите лицето, разгледане и измила. Както само да си поправим косата. Не е както трябва да е. Така. И... мога да ви дам, че след малко пак ще направя видеоклип, който ще... много нещо забравя. И все пак ще го видим! Hi, everybody. Ciao.